Основната идея на събитието е да дадем малко повече информация, най-вече полезна информация на заминаващите за Великобритания, с идеята да ги запознаем какво трябва да си вземат преди заминаването, какви са следващите стъпки, които им предстоят преди да се запишат в университета, да им помогнем с организацията на пътуването и общо взето да се запознаят също така помежду си, защото в крайна сметка ще учат в един университет най-вероятно. Така че от тук да могат да заминат групово. Самия факт, че аз съм учила във френска гимназия, исках да усъвършенствам френския си. Аз знам, че това става единствено и само на място. Заради по някакси практичното образование, възможността въобще да израсна и да стана по-самостоятелна далеч от вкъщи. Най-вече това беше основната ми мотивация. Тази година има ръст на студентите, които искат да продължат обучението си в Великобритания, и то не е случайно, тъй като все пак университетите там са доста престижни и залагат също и на практическото обучение, освен теорията, естествено, която присъства в обучението, и поради тази причина отделно, който иска да учи на английски, все пак официалният език е английски в Великобритания. Това е основната причина да отидат да учат в чужбина и най-вече в Великобритания, тъй като в последствие дори самото име на университета все пак им помага в някаква степен да си намерят по-лесно работа и да имат реализация след, да кажем, 6 месеца след завършване. Най-често това е критерия. И смятам, че е голямо предимство, защото завършилите в чужбина са доста по-гъвкави, свикнали са на всякакви, да преодоляват по-лесно някакси препятствия, които нямат близък човек до себе си, който да им помогне да ги преодолеят. Повече умения имат, може би, заради различните стажове, които могат да направят на различни места и заради по-практичното обучение и така нататък. Мисля, че са много по-адаптивни в различни среди, в България, както и в чужбина. Една част остава, други отиват да карат магистратура, да кажем, в друга държава, трети се връщат в България с идеята да се реализират в родината си, след като са придобили добро образование в чужбина. Общо взето, всеки си гони целите, които си е поставил, може би в началото или в последствие вече, които си е изградил, след като е учил 2-3 години в чужбина. Смятам, че е една много добра възможност за тях да бъдат по-смели, да не се притесняват и да търсят възможностите за реализация, за практически опит да натрупват, защото в университетите имат всякакви отдели, които могат да им помогнат за това. Просто да се възползват от всички възможности, които им се предоставят. В по-големите компании, които вече отварят офиси в България, и IT компаниите, и големите финансови организации тук, които са, търсят кадри от чужбина, тъй като може би и самия модел на работа в тези компании е западноевропейски, а пък студентите там са подготвени и работят с, много често и с софтуер, да кажем, който се използва на фондовата борса и са запознати малко или много с начина на работа. Въпросът е, че им липсва опит също така, но пък програмите в някои английски университети с една година стаж по специалността, където те имат шанса да си набавят някакъв опит преди да започнат да си търсят работа. Така че да, по-скоро мисля, че е доста по-лесно, ако си завършил в чужбина, да си намериш работа в България. Сама се насочих към обучението в чужбина. Смятам, че имаме място за реализация там, доколкото в България нямаме. И това главно ми е единствения стимул. Не мисля да се връщам. На реализацията, начина на обучение тук. Системата е много изостанала, докато в чужбина може да се научат много нови неща. Практика има, докато тук не. Има деца, които кандидатстват за чужбина, но има деца, които остават тук в България. Всеки се ориентира по различен начин. А скъпо е, но все пак после имаш реализация, докато тук ще пръснеш сумите пари за обучение, но после няма да се върнат.